подготвих, правя клипче за кланчеста. Вижте още колко малко остава. Много купи паднах, някой ми беше влезнал в профила. Вижте, имам Lumberjack шопа и тази оферта. И сега ще изчакаме да ги съберем, да ги съберат. Разгледаме. Вижте на този дека, ние нямаме само една карта, тя е лог. Другите ги имаме. Ето на 12 дек, тук е първи, тук е третия. Дайте долу в коментарите предложения за декове. Вижте картите. И 10 лева съм. Жалко е, че нямам още нищо на последен лево, но най-близкото ми е команд картите, които са ми на по 9 лева. Сега като другите ще донейтвам, ще реквествам само Elite Barbarian, да мога да си ги апгрейдна. Тук имам още, за да ми донейтнат. Не, донейтнали са ми макс. И още 18 корони ни остават. Само да не ме кикнат, защото казаха, че съм много малко купи и може да ме кикнат. Само ще искам палци да ме кикнат. Ние сме на 12-то место. А иначе в клана сме на много надолу. На 43-то место сме в клана. Първия трябва да го кикнат. Може да му купнем тека, но много му е тъп. Първо трябва да го кикнат. По 3200 купи трябва да ги кикнат, както си казах. И съвсем малко ни остават. И 3643. Роската прави рекорд. А нашия рекорд е 3300. Сега ще го видя. 3386. Извинете, това беше баща ми. Викаме да ям. И много с нетърпение чакам. Миналия път не ми се падна легендарна. То не е 100% шанс, но все пак се надявам да ми се падне някоя. Можеше да съм без профил, но си измених веднага паролата, щом разбрах, че има човек вътре и е падал. Сега ще изгледам тази атака на вековния. Ако някой знае как да се сваля на компа, моля да напиши в коментарите долу. Това мортара. Това е от GG. И тук спирите, не знам какво се опитваше да направи с него. И да, тук Fireball доста добре влезна. Сега двамата просто чакат. Ето, че той започва. Опа, извинявайте ме.
Тук той започва с фурната, която не ги лайншотва. И чакайте само, ще го пусна по 4 време, докъде сме стигнали с кланчеста. И ега не са ни кикнали, защото ако са ни кикнали ще стане много зле. Нарочно така съм си паднал с купите. И да, почваме. Тук бой, това се остава. Искам само да видях то къде ми влезна профила, дали ги остава да ме бият или е играл и той. Много малко ни остават хора. Тук, не тук. Искам само да проверя, тук съм си бил така. Тук аз правя много дефитове. Тук падам с 0 на 3. Значи, и от тук 0 на 3 и 0 на 3. Два дефолта. Оставал ли се? Я да видим. Той е играл даже с друг дек. И нищо да е направил, защото е слаб. Само разбера кой е бил му. Ще го тепам. И я видим втората. И тук същото пак се оставял. Пак се оставял. Много тъпанар. И сега какво се прави? Още 6. Още 5 отваряме хора. Пет коронки са. Аре, играйте бе, 9 човека сте на линия. Мен ме мързи да играя, иначе аз ще играя. 5 коронки да изпирам. Най-малко 2 атаки. Най-малко. 2 корони! И отваряме. Пари. Принц. Тук няма да има нищо. Дарк принц. Пека. Фриз. Инферно драгон. Защо Инферно драгон? Fuck you! Fuck! Това ми скефи най-много. Събрахме го и ние, добре. Нещо да апдейтвам. Не ми се апдейтва. Тук Инферно драгона, скоро ще мога да се го апгрейдна на 4. Лефвам от сега от клана. Аз само заради това стоях. В България много по-бързо събира честа, така че реквествам да джойна. И такъв И чао хора, това беше от мен. Искам само да ви покажа честа опенинга, клан честа и чао.